Здравейте, гледачи на YouTube и YouTube профили. Така, аз съм Иванина. Представих се в миналия клип, но реших да си кажа пак името. Днес смятам да говоря за приятелите и за волейболът. Специално приятелите ще започна с тази тема. Но преди това искам да дам едно предизвикателство за гледачите на този клип. Искам да напишете като коментар 10 си приятели. От най-добрите, между добрите и накрая просто до приятелите. Ако може и само познатите, но както и да е. Приятелите, те са много хубаво нещо, обаче когато са истински, смисъл много е лошо да имаш фалшив приятел. Когато е при теб да ви е супер забавно, толкова да ви е яко, да си мислиш, че сте най-добри приятели. А всъщност като разбереш, че това е пълна лъжа, че се е преструвал този добър приятел, тук става ужасно гадно, защото се сещаш за хубавите ви мигове, колко яко е било, колко добри приятели сте били. И защо всичко това на вятъра. Хубаво е да има хора, хубаво е да имаш просто приятели, в смисъл не много добри, на които да споделяш тайните си. Говорете си, нали, за нещо, примерно за интересите ви, за звездите, но не дей да му споделяш тайни, да говориш за гърбовете на другите, защото не се знае дали той няма да забие нож в твоят гръб. Както ти забиваш примерно на другите. Трябва много да се внимава с приятелите в днешно време, защото не се знае кой е истински, кой не е. Трябва много добре да си подбираш приятелите и най-вече най-добрите приятели. Най-добрите приятели това са най-близките ти хора, след семейството, естествено. Най-близките ти хора. На тях споделяш всичко, какво става, що става, тайни, майни. Извинявам се за думата. Това е човека, на който, нали, споделяш. И ако той отиде и каже на някой друг, то това ще е пълен ужас, защото вие сте били или още сте най-добри приятели, а той отива да дрънка на някой друг. Това е пълна глупост. Или пък да си имаш приятел и да прекарате доста време заедно, нали, да се държите мило един с друг и ти да си мислиш, че сте най-добри приятели, а всъщност той да мисли, че не сте, смисъл, че сте само приятели, а ти да мислиш, че сте най-добри приятели. И изведнъж, когато се скарате примерно за нещо, някаква глупост, той да ти каже в лицето, че вие никога няма да сте най-добри приятели. Това е толкова е гадно, толкова е подло да ти го каже някой. Не знам как бих се почувствали някои хора, ако това им го каже най-добър приятел. Не знам, аз лично мисля, че това ще е много гаден нож в гърба. Или по-скоро не в гърба, ами в слабото място. В смисъл, ти си мислил, че сте най-добри приятели. В смисъл, излизали сте, говорили си тайни, уж тайни. И изведнъж той ти каже, че вие никога няма да сте най-добри приятели. И така. Какво друго? Да. Ако скарали сте се за нещо гадно, примерно. Не гадно, ами някаква глупост просто. И той да говори уж за гърба ти, а пък точно пред теб. В смисъл. Ти си тук, а той е там. Ей тук. И ти, нали, стоиш тук. И той е тук с някакви приятели. И почва да говори за гърба ти. Ама звучно. Нали, да чуят всички колко си гаден. Това просто е ужас. Направо не знам. Много е гадно. Какво друго да кажа? То това са истински приятели в днешно време. Дето забиват нож в гърба без
изобщо да мислят. Какво друго мога да кажа? Да, волейболът. Отклоних се от темата. Волейболът е един много добър спорт. Да се признае, според мен най-добрият национален отбор по спортове е този по волейбол. Да се кажа правото, аз всеки ден, буквално по 3 часа играя волейбол. Всеки ден. След обеда. Много е забавно, много е яко. Отначало изобщо не можех да играя, смисъл. Горе-долу можех, смисъл, да подавам сервис за такива работи. Обаче задържането ми беше ужасно трудно, защото топката, като я ударя, тя се удря в мрежата, защото аз правих нещо като забивки. Примерно топката идва горе, аз се забивам надолу. И така, обаче в последствие, се оправиха нещата и сега мисля, че съм доста по-добра в този спорт. Много харесвам, отделно много харесвам. Искам да го играя, искам да го играя и през учебната година. И така. Този спорт е много интересен. Аз се запалих по него в 3-ти клас. Тогава много играех. По 40 минути играех. Всяка сряда. След това обаче го спряха. И чак това лято започнах от юни месец да играя. 2-4 месеца ще станат. И така, това е от мен. Искам отдолу, както казах, единственото ми предизвикателство за вас е да напишете като коментар десете ви приятели, познати. Смисъл, като започнем от най-добрите приятели до добрите приятели и стигнем до познатите. До познатите и приятелите. Ако искате, да споделите нещо или някакви такива работи, долу ще запиша АБВ-то, което ползвам за YouTube. Ей там долу в описанието. Аз ще публикувам и това ще напиша отново, ако искате да сте приятели и примери, по които може да се ориентирате и така. Благодаря, че гледахте. Ако искате, натиснете това копче subscribe и ще можем да се срещаме всеки път при моят влог, ако не искате да е еднократно. Така, благодаря. Споделяйте във Facebook такива работи, нали? Благодаря за гледането. Довиждане.